По стария ни път, по стария ни кълдъръм ще търсим стъпките, родени в Карлово и спрели до бесилото. Апостоле! Човек ли си или си Бог? Апостол ли е вярното ти име? Или си звезден прах? Земя ли си, по-земени от нея? Звезда ли си, щом само в път не светиш? Земя, звезда, човек и Бог. Ти си Васил Иванов Дякона! Давам думата на госпожа Илица Петрова, директор на Основно училище Васил Левски, за приветствие. Уважаема госпожо Маринова, кмет на община Ловеч, уважаема госпожо Митева, областен управител на област Ловеч, уважаеми господин Начев, началник на регионален инспекторат град Ловеч, уважаеми гости, скъпи ученици и учители. Днешният 19 февруари е ден, отреден за почит и преклонение пред безсмъртното дело на Левски. Ден, в който България загуби един от най-свидните си синове, но и ден, в който повече от век се връщаме към словото на апостола, към жертвата му в името на националната идея за свобода. И неволно се съизмерваме с неговия изполински ръст, търсим неговия идеал, защото Левски е неизменен критерий за личност, вяра, мярка за това какви искаме да бъдем. Безспорно Левски руши градените дълго време стереотипи на примиренческо мислене и поведение и ни завеща своя личен пример, как всеотдайно, упорито и последователно се работи за велика национална кауза. Този пример, както и оставените от Левски в неговите писма, носят ценни послания и завети, които да служат за поука и обединение на българите. Във време на безверие и материализъм, споменът, идеята, героизмът и чистотата на дякона Левски са светъл лъч надежда, урок, който в последните години е пропуснат в учебниците по българска история. Урок, който гради и човек, и държава. Всяка година на 19 февруари Ловеч, градът избран от апостола за революционна столица на национално-освободителното дело, почита с ден на траур паметта на своят национален герой, кумир и обединител на всички българи по света. Ловеч е град, свързан с революционното дело на апостола, избран от него за освободителната идея и последна спирка преди да поеме по пътя към безсмъртието. И може би след Карлово, Ловеч е градът с най-много паметни знаци за Левски. Къщи, в които се е укривал, паметни плочи, музеят на Левски, улицата, която пресича сърцето на ловешкият квартал Вароша и която носи неговото име. Част от тези знаци на паметта е и нашето училище Васил Левски, в което растат и учат млади и талантливи хора, които трябва да помнят, да почитат апостола, да съхранят и пренесат във времето спомена за него. Паметта за високите му идеали, за избора, който е направил в едно трудно време, за неговата всеотдайност, благородство и пословична скромност. И днес Левски е част от нас. Неговото слово, неговите действия, неговата саможертва ни вдъхновяват, когато поемем към поредното предизвикателство на днешния ден. Левски ни е необходим като един коректив за онова, което правим, като източник на нашето национално самочувствие и достоинство. Името на Левски ни задължава и в отговорната ни учителска професия, задължава и нашите ученици да вървят по пътя на знанието с всеотдайност и вяра. Ние имаме дълг към този велик човек и към неговия завет. Поклон пред великия син на България. Малък техническа настройка. Уважаема госпожа областен управител,
уважаеми господин началник на регионален инспекторат на образованието, мили деца, уважаеми колеги, родители, гости на днешното тържество. Щастлива съм, че можем да сме заедно на патронния празник на нашето училище, което с гордост носи името на Васил Левски. Едно училище, което е най-голямото на територията на област Ловеч. Училище второ по големина след гимназия за чужди езици Екзарх Йосиф I на територията на нашата община. Училище с традиции във всички области на знанието. Дало най-много възпитаници на езикова гимназия, на природо-математическа гимназия. Училище, в което се извеждат на преден план интересите и потребностите на децата и в което учениците се развиват в желаната от тях, от вас, мили деца, посока. Разбира се, че за да се случва всичко това, вие може да се гордеете, че имате един страхотен екип от педагози и родители, които ви подкрепят. И аз поздравявам вас, тези, които преминаха по стъпките на Апостола, отразиха в снимки тези паметни места, които пазят и ще пазят спомена за него. Поздравявам младите математици от състезание Васил Левски, участниците в конкурса за рисунка, в конкурса за литературна творба и ние сме във времето. И знам колко е тежка ролята, мисията на един учител днес. Той е този, който трябва, освен всичко друго, да възпитава и в нравствени критерии. В това трудно време, време на материални интереси и време на икономическа криза. Затова съм горда, че в тази зала има бивши и настоящи учители, продължители на делото на възрожденците. И още нещо. Горда съм, че училище Васил Левски може да се нареди с право сред съвременните възрожденски училища на България. Но за да ги има тези успехи, трябва да благодарим на родителите, които са до вас във всеки миг, които насърчават вас и училището във всички добри инициативи. Без вашата подкрепа, скъпи родители, е немислим успехът и на нашите деца. И най-вече, мили деца, нужни са вашите усилия, вашата инициатива. Затова и успехът е във вашите собствени ръце. Но аз ви разбирам защо успявате. Вие, освен всичко друго, имате и един патрон, вдъхновяващ, силен, нашата българска икона. Нашия пример, бих казала, за всички времена. Човек, прозрял истинските нужди на своя народ в епоха страшна и тревожна. Той, вярващия до Бога човек, изоставя расото и тръгва по пътя на мисионерството, за да сее светлина, просветление в душите на българина, за да чертае новата карта на свободна България. Самият Левски, а и ние знаем, че той няма достатъчно образование, но той, самоукият, се превърна в учител по свобода. Той даде най-велики урок на своя народ, на всички нас, урок по саможертва и посочи пътя, по който да вървят по-нататък всички онези, които се борят за свободата и бъдещето на България. Аз знам защо училище Васил Левски успява. След всичко казано, мисля, че и вие се досещате. Защото в него, след толкова години и през всичките тези години, е имало хора, отдадени на работа, на знание, на наука, на порива на човешката личност да се развива, на истински следовници на Апостола на българската свобода. И аз днес имам изключителното удоволствие да връча нещо, което училище Васил Левски заслужава. Заслужавало го е през годините и тук искам да поправя една несправедливост след първите години на 2000-та.
да връча на училище Васил Левски почетния знак на община Ловеч за изключителен принос в развитие на образователното дело в общината. На основание член 44, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 31 и 42 от Наредбата за символите, почетните знаци, отличията и почетните звания на община Ловеч, удостоявам Основно училище Васил Левски Ловеч с почетен знак на община Ловеч за изключителен принос в образованието, възпитанието, извънкласната и спортно-туристическата дейност, както и заради успешната работа по европейските проекти. Почетният знак е във връзка и с 155 годишнината от създаването на Основно училище Васил Левски Ловеч. И един подарък. Една картина, която се надявам госпожа Петрова да покаже на всички вас. В сърцето си българинът, превърнал се в икона в българската история. Използвам случая да връча почетния знак на Регионалния инспекторат на образованието Ловеч на училище Васил Левски по случай 155 години от основаването и във връзка с всичко, което дава за образователното дело в нашата област. Училище Васил Левски постига успехи във всички направления. Аз се радвам, че това е и в математиката, и не само в нея. Но математиката е тази, за която всички казват, че е царица на всички науки, и се надявам, че това състезание по математика вече не само за училище Васил Левски, а за цялата област, а както чухте и представители от други области, се надявам, че ще допринесе всички от вас да могат да постигнат мечтите си благодарение на всеотдайния труд на учителите. Честит празник на всички!